Здравейте, приятели! Аз съм Тони и днес отново съм в магазина на Easy Dream в Стара Загора, градът на липите и уютните домове. Този път търся шалте за леглото в спалнята ни. Искам да е нещо стилно и практично и лесно за поддръжка. И както винаги, реших да се доверя на Easy Dream, български производител с дългогодишен опит в производството на качествен текстил за дома. Още от дома разгледах сайта им easydream.bg, където разнообразието от шалтета и кувертюри е наистина голямо. Има варианти за единични легла и за спални, които могат да се използват и за покривало на дивана в хола. Но днес съм в магазина им, за да видя отблизо цветовете, материите и моделите. Обичам да пипна, да усетя и да сравня тъканта. Дадох си сметка, че шалтето е не просто красиво покривало, което придава на помещението подреден и стилен вид. То защитава спалното белье от прах и замърсяване, което е важно, особено ако в дома ви живее домашен любимец. Много ми харесаха и двулицевите шалтета от серията Easy. Супер идея за хора като мен, които обичат да сменят визията според сезона или настроението си. Към това шалте даже има подарък – 2 броя декоративни възглавнички. Готино, нали? Ако пък сте фенове на класиката, вижте моделите от серия Queen със своя едноцветен фигурален десен. Те са стилни, семпли и много лесни за съчетание с интериора. За завършена визия можете да добавите декоративни калъвки от същата серия. Консултантите тук ми показаха и още един модел – Казабланка. Тази кувертюра придава свежест и модерен вид на помещението, като същевременно позволява лесно комбиниране с различни стилове и текстури. Всички шалтета Easy Dream са изработени от висококачествен мек микрофибър, който е нежен към кожата и лесен за поддръжка. Пере се в пералнята на 30 градуса, устойчив е на избеляване и съхне бързо, а благодарение на технологията капитониране с ултрасоник запазва формата си. Няма как да не обърна специално внимание и на цените, които са супер достъпни. Прекрасно е, че купуваме директно от производителя, което ни спасява излишни надценки. Ако и вие искате да добавите уют и стил в спалнята си, шалтетата на Easy Dream са един наистина чудесен начин да го постигнете. Аз вече избрах своето и нямам търпение да го видя от дома. Ако нямате възможност да посетите фирмения магазин, можете да поръчате и онлайн от easydream.bg. Само с няколко клика и с доставка до 2 работни дни. Последвайте Easy Dream в социалните мрежи и посещавайте easydream.bg, където ще откриете богато разнообразие от домашен текстил на супер цени.